Добър вечер, Любчо. Добър вечер. Иво Танев се казвам. Моля? Иво Танев се казвам. Да, Иво Танев, знам го от разказвам. Но така, разбира се, пуснете бързо телевизора на BTV. Ако имате телевизор в момента и работи. Имам, разбира се. Тогава какво гледате? Гледам, не знам какво гледам нещо. Пускай треска злато. Пускай треска злато, господин Алексов. Казвайте Иво ли посока. е? На посока казвайте. Иво ли е срещу мене? Иво е срещу вас, да. Да, чувам ви. Искам да играете. Иво! Ако не зацепите, прекъсвам удаждането и изтегляме друг. Иво, да, чувам те. Една посока за начало, господин Алексов. Да, почваме. Почваме. Казвайте. Казвам. На къде? Наляво, надясно или надолу? Кажи, жена. Надолу. Надолу, добре. Господин Алексов, искам да влезете в час Да. и да играете. Иво, много си симпатичен. Така ли? Много благодаря за Много си комплимента. хубав. Искам сега да ми кажете нагоре или надолу? Накъде? Надолу? Надолу. Добре, че е съпругата, иначе не ви виждам. Да, питам съпругата, разбира се. А, така. Така. Казвайте сега. Къде е? Съпруга на къде? Нагоре. Нагоре. Съпругата ми казва. Наляво или надясно? Казвайте. Къде? Надясно ли? На къде? Надясно, Иво. Добре, съпругата ли казва пак? Съпругата, да. Само да не сбъркате да кажете на здраве вместо надясно. Знам аз. Иво. Иво. 1605 лева. Сега Иво. може да кажете и на здраве вече. Ти си складур. Ти си убавец. Две букви от азбуката. Гинка? Ами, 6. Букви от азбуката. 6. 6 е А, Б, В, Г, Д, Е. Буква Е, ама не знам. 6 да. Няма 6 Д. Две букви от азбуката. 10 секунди за първата буква. 6 е. Букви от азбуката. Гинка. Говорим български. Две букви от азбуката, кажете. Б. Б. Има. Как се казваш? Ами, Собаро, Клио, Варбург, Гол. Абе, так. Дума, не ли дроп? Търсим преграда на сърцето, която регулира потока на кръвта. Със сигурност ще се сетите коя е тази преграда. Мисля, ако не се лъжа, се намира точно на аортата тази дума, която ще да я кажа за една бройка. А ние търсим клапа, която спира потока на кръвта към сърцето.